Start twerking like Miley. Twerking like Miley. Start twerking like Miley. Go. Twerking like Miley. И какво става, хора? Пак съм тук. Това е епизод 2 на WWE кетча. Ще играем за титла. Ще играем за не знам за... Так, това е Smoking Skull. Добре, да е. Един срещу друг. Ще играем Hell in a Cell. Ще играем с Ренди Ортън. Да, с Ренди Ортън май. Я знам. Той май имаше титла. Да, той имаше интерконтинентална титла, ама... Къде е? Я да видя. Със сигурност ли има или... Ето да, Ренди Ортън. Не интерконтинентална, United States. Американски щати. Ще има още една. Двечки ще станат. Къде ти татито с Smoke? Smoke sweet every day. Не е нормал, е. Hell in a Cell. Randy Orton. Или с Райбак да сме. Ай, с Райбак. Той... Я го знам. Срещу не ти намарила. То с глупак. Ще го скъсам направо. Smoking Skull. Майами. Не е много яко са го направили. Бах ти мутрата. Ryback 22. Му е... Това. Инстаграма ли? Кой е? Де я знам. Ryback! Да, стига. Сега ще гледате. Тука... Тапанари. Кобрата! Змията. Много обичавам цигани мръсни. Де. Много ми е смешен. Добре, стига. Стига се такова. Да, бе, разбрах ми, бе. Бас. Чакай. Изчакайте малко да се съблика якито, че ми стана горещо. Пък то вънка е студено, няма лойка. Ай. Гласим хубаво столчето ми. Микрофона нищо му стана. Сета. Те. Стартвам мача. Лодка! И бах, този як удар. Даун! Бах ти пауър бомба. Стая, магаре. Уф. Аре, ела. Ела като си мъж. Даже един път не ме ударил.
А, сега това беше добро. Долу ни показва пак същото после. Ще се изнервям. Аре, откъде му е събмишана? Не събмишана ми. Той... Как му беше името? Уф. Как го изпраска в корема. Стай, стай! Стай, стай! Давай, давай. Сега ще дърса. Динг. Пау. Добре ли ти беше? О! Новия шампион! Пак ги дава тия сцени, геги. Бечек, не мога. Разбихме го. WWE Champion. We back. Искам се, не знам как да чупя клетката. Това ми е интересно. Много съм искал да го направя. На PSP-то се като играе, чупя, пък тук не мога баси. Това беше хора от клипа, да ви е харесал. И... бай-бай. Да, знаете, сабскрайбвайте, коментирайте, лайквайте. И да. Чао.